Дрим от Клуб Покорен спорт Русе да се готви Павлин Жеков с Happy Day. Една точка в актива. Минус 2. Плюс 3. Плюс 4. Плюс 5. Плюс 6. Плюс 7. Плюс 8. Плюс 9. Още 10 точки и сега избира дали на жокера или на другото. Предполагам отива към жокера. Аплодисменти и 22 точки към жокера. 75 точки